Уважаеми дами и господа, предстои да видите един разговор с кмета на община Стара Загора, господин Живко Тодоров. Разговор за политиката като изкуство на възможното, за това какво предстои след 26 март и за реалните решения пред община Стара Загора. Здравейте, господин Тодоров. Здравейте. Искаме се така да започна нашия разговор. Какво искат избирателите и какво искат политиците? Последната седмица сме на кампанията. За хората мога да кажа, че искат да живеят по-добре, естествено. Това е желанието на всеки човек. Все пак в живота си всеки иска да има някаква градация, да има развитие. И когато аз поне се срещам с хората, всеки иска да му се подобри начинът на живот. Що се отнася до политиците, не знам какво искат да се промени за тях. А и честно казвам, не ме интересува, защото техните лични виждания, поне за мен, не са от значение. По-важно е какво искат хората. Така че, според мен, нещата доста се обръщат през последните години и хората все повече поставят себе си в центъра на всички искания. И това е нормално и правилно. Казахте, че не ви интересува какво искат политиците. Какво искате вие като политик на петия по големина, смея да твърдя, областен град? Аз искам да виждам все повече развитие на държавата и работа в правилната посока. Много добре отсявам това, което чувам и виждам. За съжаление, не виждам никой да говори за много от реалните проблеми. И това е решенията да се взимат на доста по-ниско ниво, пряката демокрация, мажоритарния вот. Някакси всичко това се скри между предизборните подхвърляния и така боричкания по-скоро, но не се вижда къде е гласа на всеки един човек и как ще бъде защитен той. Защото пряката демокрация означава решенията да се взимат на все по-ниско ниво, така че да може да стигат по-лесно до хората. А мажоритарният вот означава повече отговорност за всеки човек индивидуално и съответно означава и много по-добър избор, много по-качествен. Така че за мен това е очудващото, което не виждам в тази кампания. Ако си спомняте, 2013 година имаше протести, хората тогава тези протести бяха завуалирани зад промяна в избирателния закон, мажоритарни избори и така нататък. Сега изборите през 2016 година отново минаха под този тон. И сега сме 2017 година, отново парламентарни избори, съответно нищо в тази посока. Това е интересно. В този ред на мисли, вие сте неординарен кмет и политик, сме да твърдя. Спомням си какво казахте в Държавна опера пред Старозагорци, когато дойде лидера на вашата партия, Бойко Борисов. Вие казахте, винаги съм се стремил да ни различавам леви-десни, дори в Общински съвет, нали? Защо такъв тип политика водите? Тя е много модерна за един млад и, пак повтарям, неординарен кмет, какъвто сте вие. Това ли е правилният начин и какво виждате в този ред, пак на мисли, в националната кампания на политиката? Какво означава да е една политика да е лява или дясна? Първо, виждате през последните няколко дни, че отново има хора, които са за демокрацията и хора, които пък казват, че демокрацията не била отнела нещо. И вече се тълкуват различните смисли, в които това всичко е казано. Мисля, че 27-8 години след 89-та година да се говори отново за тези неща, просто не е нормално. Ма ние 27 години говорим за това. Ляво, да, дясно и така. Виждате, че в лявото, нали, това, което успяха да измислят, след дълго мислене как да се докажат, че са по-леви, отказаха се от промяна в данъчната система, после се оказа, че ще облагат с по-високи данъци само хората, които имали като физически лица над 10 000 лева печалба, които на практика се оказа, че пък са страшно малко като бройка. Тоест, ние виждаме така не толкова разделение ляво-дясно, колкото опити за такова. И другото, което е, че хората не се делят повече в самите възгледи, които имат. Те не знаят дали искат да живеят с лявата политика повече или с дясната, а знаят, че искат да живеят по-добре. В община Стара Загора виждате, че се води една разумна и смислена политика. Винаги съм залагал на това. Да, факт. В този смисъл
Там, където е необходимо, трябва да се взимат десни решения. Когато става въпрос за привличане на инвестиции и за това да се осигури добър климат в общината, трябва да има ниски данъци, трябва да бъдем предприемчиви и да може в този смисъл да привличаме повече хора, които да дойдат към Стара Загора. Съответно и в спорта, и в културата, и в енергийната ефективност, когато се инвестира, трябва да бъде така, че да всичко да бъде подчинено на логиката, икономическата. И разбира се и управлението на финансите и на бюджета. Когато обаче се касае за някои други сфери, например за градския транспорт или пък за социалната политика, която общината трябва да поддържа, ние трябва там да балансираме нещата, да имаме предвид, че има възрастни хора, че имаме предвид и разбира се хората с специфични потребности, които имат нужда от подкрепа от общината. Тоест ние трябва да разделим различните политики, когато става въпрос за нашето отношение. Последният пример е пример за някакъв вид лява политика, така да разбирам. Разбира се, дори на тази сесия внасяме предложение, в което възрастните хора, които са над 65 години, ще могат да пътуват с много голямо отстъпка и намаление в градския транспорт. Смятам, че това е нормално. Но това не означава, че това е лява политика в онзи смисъл, в който политици се го тълкуват. Това е човешка политика. Тоест, ние трябва да бъдем човечни към онези хора, които не могат да си позволят и съответно нямат възможност да бъдат конкурентно способни на останалите, когато става въпрос за доходи. Така че аз мисля, че нещата трябва да се балансират. В момента в държавата е момент, в който тези две посоки трябва да бъдат балансирани и за това не бива да се изпада в крайности. Като дадохте този пример, какво е финансовото състояние на общинското предприятие, автобусни превози, автотранспорт, след като предлагате този вид политика? Добре, нека да вземем за пример. Не мога да не ви питам просто. Вижте, в днешно време изглежда всичко много лицемерно. Европейската политика за подпомагане на по-бедните държави какво е? Това не е ли социална политика? Защо от общия бюджет на Европа се събират пари, които после се дават за България, за Румъния, за по-изостаналите държави? И това са и тип социална политика, с която по-бедните се подпомагат. Към една общност. И това не е типично дясно управление. Виждате, че в земеделието се дават субсидии, в много други сектори, за да може всъщност да се насърчи това производство. Така че от една страна се търси десния ефект на развитие на икономиката, но там, където е необходимо, държавата, съответно Европейския съюз, се намесва и взима своите решения, за да може да се балансират нещата и да... Това от първия ден, като кмет ли го разбрахте и следвате тази политика или просто в процеса на... В процеса на работа, човещината го изисква. Защото не може да си кажем, ние всички като общество ще гледаме болшинството от хората да бъдат добре и всички останали, които не могат да се справят, трябва да бъдат изхвърлени от кораба. Това мисля, че не е правилно. Човещината изисква да имаме определена социална ангажираност всички ние, за да може да подпомагаме, например, деца, които са изоставени от родителите си, или пък хора, които по стечение на обстоятелствата съдбата ги е отредила да бъдат сами и да се оправят сами в живота. Трябва да бъдем съпричастни към тези хора и за това смятам, че тук разделението дясно-ляво просто не е правилно. Не мога да не ви попитам как се представяте парламента след 26-ти и преминаваме към по-важните местни теми. Как се представяте? Представям се го с по-разумни хора. На първо място виждам отново една голяма истерия в кампанията, подхвърляне на различни обвинения. Реплика-дуплика. Да, точно така. Аз не виждам в целия този дебат къде са реалните позитиви за хората. Да, интересно е, хората може да се забавляват, да се посмеят с всичко това. Това не е смисъл. Но не е това смисъл. Нали, трябва да се дадат решения за държавата. Нали, трябва да направим така, че всички заедно да си кажем, ето това е правилният път за България, нека да го изберем и да вървим заедно. Къде в всичко това, което се говори, се вижда правилният път? И какво правим? Притеснява ли ви вас това? Като кмет на голям град и въобще дали ще има дисбаланс в... Притесняваме това, че няма консенсус. И за това са длъжни да осигурят политиците. Когато става въпрос за така основни неща в държавата, трябва да се осигури консенсус.
Например, върху данъчната политика. Не може да няма консенсус, бизнеса да не знае, инвеститорите отвън, които всички ние очакваме да дойдат, да не знаят утре ще ги обложат ли с по-високи данъци или не. Ще имаме ли политика към инвеститорите, която да бъде насочена към това да ги привличаме или не. Ето виждате, че преди няколко дни се взема решение примерно на една голяма фирма да инвестира в друга държава. Защото там са им предложили терен безплатно, защото са им предложили помощ от държавата с изграждане на инфраструктура и ред други причини. Ще има ли такава политика, която всички партии да се съгласят, например, около това, че когато един инвеститор дойде и поеме ангажимент да осигури, например, 1000 работни места и да направи инвестиция над 10 милиона, да може на такъв инвеститор да се направят ред отстъпки, за да може ние да сме конкурентни на другите държави. Сега не е възможно това, господин Тодоров. Аз не съм видял, например, да се осигурят такива условия, каквито в други държави осигуряват на големите инвеститори. Виждаме, че последните 4 години в национален план наистина политическата ситуация не е много устойчива. За съжаление, не виждаме да бъде така, поне според социолози и политолози. Пак ще ви попитам, как ще се отрази, ако вашата политическа сила не е на власт 26-ти? Притеснява ли ви? Като кмет на голям град, знаем какво е финансовото състояние. За мен е важно, на община в момента. И смятам и за хората, които живеят в България, да има стабилност. Стабилност може да има, когато първите няколко партии се обединят около ред условия и всъщност тези условия не се разместват непременно след избори. И т.е. да няма така прогнозируемост в това, което се случва в държавата. Да, но виждаме, да, че тази кампания, вие самия казвате. Дайте да вземем за пример едно служебно правителство, което през последните няколко месеца, вместо да си проведе изборите... Само последните месец и половина, няма и два. Точно така. Вместо да се занимае с това да проведе изборите, да се движи нормално държавните дела, които трябва да се свършат през това време, започна да се занимава с кадрови въпроси и да уволнява различни хора и да назначава на тяхно място хора, които са свързани с БСП, което изглежда, меко казано, странно. Защо? Виждате ли в листите такива модерни политици и млади, примерно като вас, смело го казвам, без да ви правя комплимент? Има, разбира се. Има доста хора, които смятам, защото, че... Защото аз някои от водачите на листа не ги познавам. Вие познавате ли ги, господин Тодоров? Аз те ще трябва да работят за Стара водачи, Загора. Не познавам всички водачи, що се отнася до Стара Загора. Даже мога да ви кажа, че познавам може би 3 или 4 водачи. Това нормално всички ли е според останали, вас? 2017 година? Според мен не. Затова ви казах от начало, че трябва да има мажоритарен вод, за да има хора, които да носят отговорност. Да, иначе, ще ви попитам за това сега. Да. Мога ли и аз да ви попитам един въпрос? Слушам ви. Вие успяхте ли да разговаряте като журналист с всеки един от водачите? Не, и го казах и на дебата. Аз не мога да се свържа с... Доколкото разбрах, има няколко водачи, които въобще не са пошли в Стара Загора. Не мога да ги видя, да. Не мога да ги видя. Те не вероятно са се ще бъдат избрани за депутати. Така е. Да, ясно е. Според социологията. Това е проблема. Аз, например, като кмет, за последните 4 години съм се виждал, може би, с една малка част от депутатите от нашия регион. За какво говори това според вас? Това говори за... Вие не сте вчера в политиката. Това говори за липса на отговорност към избирателите, към хората, които трябва да... Ама същите тези избиратели ще ги избират. Това популизъм ли? Нека всеки да се направи. Просто балкански менталитет. Да, така е. Демокрацията е това, но все пак, като член... Права сте, за това мажоритарният вод е изключително важен, то е решението на този въпрос. Когато 44-тото Народно събрание, дали смятате, че трябва да промени изборния кодекс и къде стои референдума с това желание за мажоритарен вод? Според мен трябва. Според мен трябва. Трябва да се промени в тази посока избирателния кодекс, че да се избират мажоритарно, една част се въведе смесена система. Това вече не е моя работа да го кажа, но смятам, че мажоритарният елемент трябва да залегне. Не, ваша работа е, защото да не забравяме, и хората знаят, Старозагорец, че вие сте член на изпълнителната комисия, в началото ГЕРБ каза изцяло мажоритарен. Всъщност първата теза беше смесена, после изцяло мажоритарен, така както гласуваха хората на референдума. Защото знаем вече какви са плюсовете и минусите, поне беше широко дебатирано.
Като цяло, борбата с политическата система като цяло не е лесна, защото тя сама по себе си винаги е устроена така, че да се самопродължава във времето и да се променя много трудно, но смятам, че в това отношение всички трябва да сме категорични и както хората се произнесоха за мажоритарния вот, мисля, че в тази посока трябва да вървят нещата. Тогава ще може да се оцени наистина кой е по-добър. Това ще доведе до повече конкуренция в политиката. Знаем, че конкуренцията помага за това да се повиши качеството. Иначе, що се отнася до виждате, дори на тези избори само се въведе преференциалния вод в депутатските листи. И графата, не подкрепим никой, примерно. Да, точно така е. И веднага между депутатите възникна конкуренция, кой да работи за себе си, за преференции и така нататък. На юг от нас са стигнали до бой, казват медиите. Да, всеки иска да се покаже в този случай. Представете си, ако има един мажоритарен вот и всеки знае, че зависи от собствените си усилия, но той ще положи много повече, за да покаже на избирателите, че съответно е прав. Така че в тази посока мисля, че е правилно. Когато говорим, може би този законопроект го очакваме от 44-то Народно събрание, кои други трябва да се случат в полза на общините, господин Тодоров? Вие нееднократно сте казал през годините последната две, примерно давам пример с общинска полиция, подчинение на МВР и на кмета. Това е въпрос на законодателни промени в полза на общините. Вижте, аз не съм го измислил всичко това. Устройството на една държава, просто трябва да се огледаме и да видим кои са работещите решения. Първо, виждаме, че в много държави, там където кмет е отговорен за обществения ред, съответно той назначава и директора на полицията. Според мен системата за сигурност трябва да се раздели на няколко степени. Местна, която да отговаря за обществения ред, за битовата престъпност, за най-низките нива на престъпността в държавата, трябва да си има местна общинска полиция, която да е подчинена на кмета и която да се занимава именно с тези проблеми. Да, нашия казус с Лозенец, с изсичането на горите и така. От там нататък вече с криминалния контингент, с организираната престъпност, всъщност трябва да се занимава една на високо ниво организирана полиция, която да работи именно по тези проблеми. И вече на национално ниво, с борбата, например, с наркоразпространението, ако щете с тероризма, с всичко това, трябва да си има... Виждате ли го като реално действие това? И това са различните степени, по които се работи. В момента в една областна дирекция на полицията се работи по абсолютно всичко. И виждате, че се налага директорите буквално да... Аз много пъти съм се питал в крайна сметка на тях, кой им гарантира, че ще им пази гърба в дадена ситуация, когато трябва да имат съответната политическа подкрепа. Виждаме, че никой и нямат сменят, мотивация, така е? Нямат мотивация, защото един директор, виждате, че се сменя веднага след като се смени управлението, което не е нормално. В крайна сметка това са хора, които са професионалисти, подчинили са развитието си в кариерата и тя ги карат да козируват пред дадена политическа партия, само и само за да станат директори или пък после да не ги махнат. Е така, това като е ви слушам, господин Тодоров, дали са врелите и кипелите в политиката от ГЕРБ ви разбират, защото това звучи много добре, но си го представям аз, може би заради моята възраст след 10 години, това, което чувам от вас. Аз мога да ви кажа, например, че знам какво бихме направили, ако имахме възможност да си изградим собствена полиция в Стара Загора, която да се занимава именно с тези. Ние не искаме да борим организираната престъпност. Точно така. Но на битово ниво, например, там, където са кражбите, където трябва да се осигури охраната на обектите, например, трябва да се преборим с скоростта, която в момента е проблем. Какъв в момента механизъм има кмета да се бори с превишената скорост, с минаването на червено, с неправилното пресечение на пешеходците? Никакъв механизъм. Освен няма в тази сфера нещо. Законът не го позволява ние да контролираме. Освен в тази сфера нещо за децентрализация, за повече пари в общинските казни. Точно това е другия въпрос. Съответно да влиза процент от данъка върху доходите, да влиза в общините и да се връщат обратно пари, което би дало възможност да се развиват много по-активно регионите. Община Стара Загора и регион Стара Загора се развиват добре.
Това е общата оценка. Но ами 80%... да, мога ли само да вмъкна нещо в тази посока? Понеже чувам през последните няколко години, че Стара Загора едва ли не е изоставала от Пловдив или от други области, които там имало страшно много инвестиции. Само ще ви дам няколко така цифри от статистиката, които съм си изварил специално за тези хора. Първо, населението на Стара Загора се запазва устойчиво, там няма промяна през последните години, а съответно безработицата от 2011 година до сега е намалява в пъти. От над 6% през 2011 година, в момента безработицата е около 3,4-3,5% за община Стара Загора. Което какво означава? Че при запазване на постоянното население е паднал броя на безработните. Това означава, че се открили нови работни места, което предполага, че бизнесът в Стара Загора се развива добре, върви възходящо и с тази ниска безработица ние дори се нуждаем от повече хора и кадри, които да дойдат в Стара Загора, за да може да привлечем инвеститори. Добре, но в случай с тези индустриални зони, да, знаем, някой като каже нещо за Пловдив, там пътувайки по индустриална трак и виждаме, говорили сме го неведнъж с вас. В България проблема е, че хората не се задълбочават в истинските цифри. Да, така е. Да, да погледнат, а ние караме още, там, това не е все още в тези среди има прекалено много хора, които живеят преди 89-та година и които смятат, че държавата едва ли не създава градове. Има такива градове около Стара Загора, които са създадени изкуствено, знаете много добре. Да, така е. Да, и съответно създава предприятия, създава бизнес, няма подобно. Те да носи и запазят в този ред на мисли, нали? Тези градове да, създадени веднъж. Но искам да ви кажа, че все пак навсякъде по света хората се ръководят предимно от икономическата логика, от бизнес логиката и всичко се подчинява на нея. Когато пазара изисква и търси нещо, то се появява. Но как, аз съм убедена, че вие мислите в тази посока, как Стара Загора ще бъде така един устойчив оазис между Пловдив и Бургас? Ами Стара Загора е на второ място по средна работна заплата след София. Стара Загора е с много по-ниска безработица от посочените градове. И Стара Загора се запазва населението, което е от последните 6-7 години. Има ли шанс за тази индустриална зона и така нататък? Да, ще за летището ще ви питам, защото това бяха обещания на ГЕРБ. За този четирилентов път толкова ще важно. Се направят усилия в тази посока. Много е важно, обаче имайте предвид, че когато един инвеститор идва тук, той не идва заради Живко Тодоров, или заради Корнелия Нинова, или заради който и да било в държавата, а той идва, защото се подчинява на интереса си. Ако той намери квалифицирана работна ръка, която да му излиза сметката и на тази заплата той да може да ги осигурява и да печели повече, защото целта на бизнеса е да печели повече. И ако има подходящите терени и те са на изгодна за него цена, тогава той ще инвестира. Добре, да ви ако питам няма така. Това, имате ли готови това, терени, господин Тодоров? Имаме готови терени, това е важно. Само че да ви давам пример в Словения, много често ние тук, ако искаме да дадем терен на инвеститор, трябва да го продадем на цената, която закона ни посочва. Точно така. Трябва да му съберем данъците, които закона ни определя и ние не сме гъвкави. Докато в една Словения, когато дойде голям инвеститор, той се сядат на масата, правят му се съответните отстъпки, може да му дадат безплатен терен, могат да му дадат отстъпка от данъците, за да може той да инвестира парите си там. И тогава той, поставяйки ги на масата двете неща, кой ще избере, Словения или България? Представям се в една такава ситуация, воя срещу потенциална корупция. Значи, какво би довело до ние това? Сме в... И така, и така. Разбирам тук мисленето ви, но... Това не е въпрос за корупция. Тук въпросът е да привлечем ли, до кога ще живеем с това изостанало мислене, в което всеки си мисли, че привличането на частната инвестиция е свързано с ама нещо лошо. Ама има такова мислене, господин Тодоров. Ами след като е такова мисленето, значи ще живеем тогава изостанало. Един много важен въпрос. Защото според вас всички тези пусти сгради, които са в държавата, ако те се пълни с живот и с работна ръка, няма ли да е по-добре? Мечно ми е за моя роден град, като след война е черпан. Ми, виждате ли в черпан какво е, да. Слава Богу, големите не са такива, това е факт. Така е. Това имам предвид. Ние, например, пуснахме една дискусия, знаете, като местна власт, какво да се прави с плажа на Баните. И когато казахме, че искаме да го продадем или търсим частен инвеститор,
И много хора скочиха и казаха, да, всичко е ясно, значи пак и там ще има корупция. И някой ще го вземе или ще го лапне, както обичат да казват на жаргон. И едва ли не, пак нещо лошо се тръгва да се прави. Добре, сега хубаво ли е, когато виждате, че басейна, дори който е бил едно време, в момента има прорасли дървета в него. Тоест една база се унищожава и никой няма да я вземе и да направи нещо там. Просто защото общината и държавата не са онова, което са били преди 89-та година. Това хората трябва да го знаят. Сега в момента частната инициатива е водещата. Частният интерес е свързан с печалба. Това е демокрацията. Хората не искам да си мислят, че това е доказано, че е по-жизнеспособният модел на който се развива в света. И това го доказва 89-та година, когато единият строй падна и се провали и натрупа много дългове и се разбра, че този тип икономика не може да издържи пред пазарната икономика, която е свързана с конкуренцията. И ако сега някой иска да върне нещата от преди 89-та година, трябва да знае, че утре резултата ще бъде същия. Има ли такива викове според вас? Според вас, ако вие като телевизия трябва да се конкурирате с държавната телевизия, само че държавната телевизия няма субсидията, която си е получавал там. Питайте ме, господин Тодоров, за тези вас, неща. Според вас, кой ще оцелее на пазара? Смятам, че аз. Защото имам опит и си желание. Това е сигурно, защото вие сте много по-жизнеспособни, отколкото една държавна, например, телевизия или държавно радио, или няма значение каква да е. Да, но се чуват все повече гласове, която се подпомага изкуствено. Повече държава в определени отрасли. Може би има смисъл в това, национални. Аз мога да кажа от национално значение. От това, което съм видял, че в първо държавните дела винаги се намесва политиката. Ето, сега в момента има толкова държавни дружества в Стара Загора. В момента, в който идва служебното правителство, то започва да сменя директори и да назначава посочени партийни лица. Спомняме се, борда на директора, нали? Тези партийни лица винаги ли са назначени по професионален принцип? Не, според разбира вас? Се. Така, не разбира се. Когато на тяхно начало на едно държавно предприятие се назначи, например, човек, който е с партийни заслуги, но той няма необходимите качества, той ще провали съответното държавно предприятие. Така е, да, въпросът. Ето, това означава повече държава в обществения сектор. Това означава, че там може да има повече политика, която да се прокарва от съответните партии. За хората това не носи никакъв ефект. Напротив, може да навреди на хората като цяло. Господин Тодоров, говорим за финанси, за стабилност. Говорим конкретно вече за Стара Загора, за общината. 80% от средствата са от еврофондове в България. Точно така. Така, 80%. В Стара Загора е ясно колко европейски проекти се реализират. Знаеме колко е бюджета на община Стара Загора годишно, около 100 милиона. Какво ще правим съвсем скоро, когато спрат или... Много се радвам, че ми задавате този въпрос, защото същото го задаваха и БСП в предизборната кампания, преди 2 години, когато беше за местните избори. Казаха, всичко е много хубаво, общината върви нагоре, развива се, но какво ще правим след 2020 година? Ами да, ето сега е момента те да отговарят какво ще правим след 2020 година. Защо? Като поемат ангажимент техните народни представители да работят за децентрализацията на общините и да може да влизат повече средства и хората, всъщност, които работят в Стара Загора, да виждат много по-голям ефект от това, че внасят данъци в бюджета. Защото когато плащаме винетки, когато плащаме данъци, когато плащаме всичко, хората искат все пак да се връщат колкото се може повече пари при тях. Това означава процент от данък печалба, нека да остава в общините, да се борят за това. Значи пак говорим за бъдещи законодателни инициативи. Нали? Разбира се, бюджета на една община от какво се храни? От данъците на хората. Той не може да бъде и никъде по света не е по-различно. Няма нищо, което да... Аз не съм чул в някоя община да има създадено общинско предприятие, което да печели пари и да развива търговска дейност. Има тук там в някои общини, включително и Стара Загора. Може да има, в Северна Корея нещо, може да има някоя община или в някоя или в Куба, не знам. Но не съм чул в западните държави да има такива предприятия, които да се занимават с търговска дейност
и които да са излезнали на пазара да се конкурират с останалите. Трябва да имат социална насоченост. Еми, вижте големите компании по света, какви са? Те са частни компании. Аз не съм чул за общинска или държавна. Нали? Има, тук искам да подчертая, че има сектори, на които аз, например, съм убеден, че трябва да бъдат изцяло държавни. Както обществения транспорт, нали? Да, например, енергетиката. Енергетиката е сектор, в който инвестициите трябва да бъдат предимно държавни. Защото за да е конкурентоспособна една държава на пазара, тя трябва освен да държи ниски данъци, да има енергийна независимост и да има ниски цени на енергоносителите. Например, една фирма, която влезе в България, освен данъците, които трябва да плаща, които трябва да бъдат ниски, трябва да има възможност да ползва и по-ниска електроенергия. Съответно, не може тук цените да са по-високи от средноевропейските и ние да сме конкурентни. Тоест, енергийната политика си е държавна политика. И там наистина трябва да се... Затова мисля, че тези инвестиции, които са направени като частни инвестиции в този сектор, са нещо, което не са положително, които носят натоварване върху хората. И виждате, че единствено нашата енергетика в момента се крепи върху държавния АЕЦ и върху държавния ТЕЦ, заедно с мините. И сега да ви питам за тия мини, за този комплекс Марица-Исток като цяло. Някога в изпълнителната комисия на ГЕРБ, в висшето ръководство на партията, говореше ли се за приватизация, че като дойдат избори и ставам специалист в енергетиката и аз като журналист? Сериозно ви питам, Участвал съм в много предизборни кампании и знам как разсъждават някои хора. Каква е тази приватизация? За съжаление, България, понеже за много хора е трудно да измислят нещо положително, с което да изпъкнат. И знам, че повечето пиари ги съветват, започвайте с черен пиар, с оплюване, с интриги, с, ако щете, инсинуации, които да се правят. Това е част от начина, по който се построяват някои в момента предизборната кампания. И те казват, че, например, ще се приватизира комплекса Марица-Исток. Това, как се го представите да се случи? То първо е невъзможно. Защо? Защото в най-големите синдикални организации в България, за тези хора, които не знаят, са именно в Мини Марица-Исток. Вие представите ли се, кое правителство ще се изправи срещу КНСБ и Подкрепа като организации и ще им каже, отутре приватизираме мини. Това няма как да стане. Защото на другия ден ще има хиляди хора, които ще бъдат на улицата, и които ще блокират всяко едно такова действие. Аз мисля, така, че вие също не бихте бил един от протестиращите. Разбира се, нали? Аз ще съм на първия ред. Много хора работят. Със сигурност. Но всичко това се прави, за да се манипулират хората. Това е. Никоя партия няма да се позволи, не искам дори да обвинявам, че някой ще го направи. Никой няма да се позволи да го направи. Защото това означава да се свали само от власт. Различавате ли тия фалшиви новини от нефалшивите вече? Аз ги различавам, защото... То си направо кампания последната година, две мисля. Те са не само в България. Виждате, че в Америка също ги има. Всички се оплакват от тях. Просто в момента света е такъв, че информацията върви много бързо и както фалшивите, така и реалните новини. Просто хората трябва да четат повече и да се обременява. В момента има страшно много информация. Или да мислят повече някакви. Аз лично не гледам новини. Казвам ви го съвсем откровено. Защото са изпълнени с негативизъм. От сутрин до вечер има само убийства, грабежи, негативизъм, който се излучва от медиите, което смятам, че не е правилно. И другата тема, която трябва да е в следващия парламент, е да има много по-ясни правила в медиите също. По отношение на собствеността, трябва да бъде ясна и точна. Ние го имаме това в препоръки от Съвета на Европа от много години насам, че трябва да имаме ясна собственост на медиите, че трябва да има много повече прозрачност, когато става въпрос за тяхното финансиране. Трябва да има също така все пак някаква политика да се на държавата, която да се води в медиите, която да не е, разбира се, те БНТ, да бъдат цензурирани. БНР, нещо лошо към колегите, разбира се. Да, но как да ви кажа, в крайна сметка не може това, че нашите, примерно, олимпийци на олимпиадата, която са се явили по математика и са станали, са взели златни и сребърни медали, това да бъде последната новина след колко убити ранени днес има по пътищата. Тук можем да говорим много, но не е това темата, но абсолютно ви поддържам. Абсолютно ви поддържам, защото... Имайте предвид, че
В крайна сметка трябва да има и своят мотив за развитие, трябва да има и своята идеология, трябва да има предпоставка, за да се чувства някакъв позитивизъм. Не може постоянно да се внушава на хората, че само негативни неща се случват, защото преди 50 години, например, дядо ми, Бог да го прости, ми е разказвал как е хорил от селото, в което е живел, до училището, в калта, до колената. Само и само, за да получи образование. И за да може да извърви 2-3 крачки напред в живота си и да е малко по-добре. Така е. Днес, 50 години по-късно, хората са презадоволени от всичко, което имат. Мобилни телефони, компютри, интернет, комуникации, това вече го имат всички. В магазините сега има всичко. Преди 89-та година, за тези хора, които не си спомнят, магазина беше празен и хората живееха много по-зле от сега. А в същото време, виждате, че хората ще са по-нещастни. Още са по-материално задоволени, а са по-нещастни. Това е заради целия негативизъм, който се излива и сипва, стреса, който се създава у хората, че те не са спокойни и че едва ли не всеки момент може нещо да се случи. Но този пример го дават и политиците. Тази кампания също сме свидетели, господин Тодоров. Да, с хвърлянето на всички тези неща, едни върху други, с некултурното поведение, ако щете. Така е. И вместо да... Нали виждате, че в момента колкото е по-обикновен едва ли не езика на политиците, и колкото по, ако щете, ще го кажа, по-простовато се изразяват, толкова едва ли не повече им се радват в кампанията ми. Това нормално ли? И колкото по-големи популисти са. Точно така. И такива обещания. Знаете ли, че има неграмотни кандидат депутати в листите? Това знаете ли? Не, защото аз го знам. Не съм установил. За мен това не е нормално. Като казвам това, не говоря за пунктуация. Говоря за... и правопис, но това е друга тема. Да завършим така разговора. Как бихте описали стола, на който стоите? Стола, на който стоя, е стол с много отговорности, но в същото време не се оплаквам, защото на мен ми харесва тази работа. Аз обичам да работя с хората и се радвам, когато успяваме да решим с екипа си проблемите, които хората поставят. Днес сме имали, например, среща от сутринта до вечерта, до преди малко, среща с всички кметове по селата. И всеки от тях поставяше своите проблеми, записваме ги един по един. Бяха събрани всички дирекции, отдели, да се обърне внимание на всеки един човек. Дори на хората, които живеят най-бедно, които живеят отделени от всичко по селата, които са с най-така труден достъп до управлението, дори на тях да се обърне повече внимание, отколкото на хората, които са тук в града, защото те имат нужда. Това ли не трябва да забравя един политик? Дребната житейска история? Вижте, аз виждам, например, кметовите са всеки ден сред проблемите, сред хората. И според мен са най-чувствителни към това, което се случва в момента в държавата. Защото те са най-близкото ниво до обикновения човек. От там нататък, колкото по-нависоко се качват нещата, съответно се губи повече връзката. Това е нормално. И аз за това казвам, че всяка една власт в България ще страда от тук нататък и затова сме винаги пред предсрочни избори. Никой няма да си дава така доверието, защото не се променя системата. Всички проблеми се качват до ниво премиер и не може някой друг по веригата да вземе решение, което за мен не е нормално. Например, преди няколко години, ако си спомнете, в Народното събрание имаше питане към вътрешния министър, защо в Кърджали, в някакъв блок, влезнали полицаите, объркали адреса и упражнили насилие върху някакво семейство. И аз ви питам, това въпрос за министър ли е? Виждате ли колко абсурдно звучи? За една дребна случка, например, която се е случила, един министър трябва да отговаря за други въпроси. Това е менталитет. През години свикнали сме да търсим най-високия в йерархия. Не, просто винаги опират нещата до него, защото така ни е устроена държавата, тя е много централизирана. Това е още от 89-та година, не са се променили някои взаимовръзки. А трябва да отговаря
човека, който на много по-ниско ниво взема решение за това. Например, да се проведе тази акция и съответно има някаква грешка, трябва да се отговаря човека на необходимото ниво. Министърът трябва да отговаря за националната сигурност, за тероризма, за борбата с организираната престъпност, за, ако щете, корупцията, за тези неща трябва да отговаря един министър. Да, но се случи занимава... тази ваша визия в скоро време? Той не може да се занимава с битовата престъпност, примерно в Врачанско, в някое село. Това трябва да е необходимото ниво, разбирате ли? Господин Тодоров, предлагам ви следващият ни разговор да бъде след 26 март и да се говорим за общината и проектите. Дай Боже да е всичко има наред. Има какво аз, да се каже и да се коментира. Аз си пожелавам да има повече стабилност в държавата, да има правителство, което да не дели хората на леви и на десни и кметовете съответно, избирателите си и да работи за всички. За мен това е правилният подход. Оттам нататък, ако това се случи, нещата ще бъдат много по-добри. Благодаря ви за това интервю. 21 март, уважаеми дами и господа, разговор с кмета на община Стара Загора, господин Живко Тодоров.